Знаеш ли на YouTube? Погледне. На YouTube, знаеш ли кема? Какво ставате такова е? Нямаш сърце, ти нямаш сърце, ти не знаеш, що е обид. И тръгваш с друг. Ето ми отворено, е право да затварям. Грешни се. Отворено. Ти нямаш сърце, ти нямаш сърце, ти не знаеш, що е обид. И тръгваш с друг, ти не знаеш, що е болка. Грешните. Винаги бъди китите. И за новото, много. Добре. Така се наричам. Ще ви кажа нещо. Казал съм го. Честно. За сега не съм но и дома към Цесар, към Руси, не, към Конски. Овчарка. Овчарка. Весно. Не бих казал ден, ще ви даде по-малко от мен. Но е много точно. Има и кошарка. Вярно е. Обаче той ми си отвърка. Ева си майката. Но вярно е. И ти си поне. И аз нямам немски овчар, моето мъжко. Но и от този град не чуя $300. Не трябвало да е ходиш към нищо. Те и гора се ли му реката. Оти, те си да се му реката.